дами и господа, добър вечер и добре дошли на традиционното честване на Никулден на Българска морска камара. Както знаете, по традиция, вече 18 години, на този ден ние не само честваме нашия патрон, макар и по стар стил, после ще обясня защо така се получи през годините, но и връчваме традиционните награди на камерата. Преди 18 години, в далечната 1997 година, капитан Николай Дамянов, съжалявам, той обеща да дойде, но не се чувства явно много добре, ми се обади, срещнахме се и той ми каза: не смяташ ли, че е крайно време морската общност във Варна да празнува Никулден? Аз му казах категорично да. Наемаш ли се да организираме подобна среща? Казах му с най-голямо удоволствие, но времето до 6 декември беше прекалено кратко и затова избрахме датата 19. Историята на Българска морска камара е малко по-дълга. Основана е, както всички знаете, 1993 година. През това време имахме и трудни моменти, но с радост мога да заявя, че отдавна сме ги преодолели и днес категорично мога да кажа, че Българска морска камара се превърна в лидер на морската общност. И то не само във Варна. И зае своето достойно място. И това не е мое лично мнение, държа да подчертая. Това обаче не само ни задължава, а ни дава сили да работим още по-упорито. И мога да ви уверя от името на управителния съвет и лично от мое име, че ще продължим в този дух. Използвам случая да благодаря на управителния съвет за подкрепата, която вече 6 години срещам в тяхно лице. Но без помощта и доверието на вас, членовете на Българска морска камара, ние нямаше да получим този авторитет, който камарата има днес. През годините успяхме да установим чудесни отношения не само с Министерството на транспорта, в лицето на двете морски институции, Изпълнителна агенция морска администрация и ДПП пристанищна инфраструктура. Искам да благодаря на капитан далечно плаване Живко Петров, че уважи нашето събиране и дойде от София, и да го уверя, че отношенията, които изградихме не само през последните години, ще се задълбочават и може да разчита напълно на Българска морска камара. Независимо от това обаче, огромната част от нашите фирми, членове на Българска морска камара, успешно успяха да се справят с предизвикателството. И затова съвсем заслужено тази година 2 от тях ще получат нашите годишни награди за най-високи финансови резултати. Традиция, нашия приятел, отец Светослав, ще извърши тържествен... Веки веков, амин. О Господи, яви се нам, благословен градиво име Господне. Богородице, прилеж до ниде притецем грешни и смирени, припадаем в покаяние зовуще, и отврати Твоя рабич Ти, Тя бо едино надежду имаме. Господу, помолим се, яко святе си Боже наш, и Тебе славу восилаем Отцу и Сину и Светому Духу, ныне и присно во веки веков. Амин. Пресветая Богородице, Дево рук наших дела исправи, прощение прегрешений наших испруси, внегда пети нам ангелское пение. Святый, помоли.
Спаси, Господи, и помилуй всички православни християни, които стоят тук и се молят. Спаси, Господи, и помилуй благочестивия православен български народ. Спаси, Господи, и помилуй всички православни християни, които живеят в този град. Помини, Господи, които ни мразят и обичат, и уния, които са тук и положително причина отсъстват. Отец, все светия благия живот наш Твой Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Мир на всички преклонете главите си пред Господ. Господи, Ти, който благоли да се кръстиш в Йордан и да осветиш водата, наклони ухото си чуни и благослови всички нас, които чрез прекланяне на наша глава узнаваме нашата покорност, удостойни чрез поръсването с тая вода да се изпълни с Твоето свещение и да бъде то за нас, Господи, здраве душата и тялото, защото Ти си нашето свещение, а Тебе раздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец, все светия влак и животворящ Твой Дух, сега винаги во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люби Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българско народу на съпротивния даруя и Твое сохраняя крестом на Твоим жителство. Слава Тебе, Христе Божие, помани наша, слава Тебе, слава Отцу и Сину и Святому Духу, нині и присно во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И же помилуй, спасет нас, яко облак и човеколюбец. С молитвами Свети Отец наших, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на съпротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. И напредък. Благодаря, отец Слав. Ръководството на Висшето военноморско училище ще прочете професор Великов. Заповядайте. Уважаеми капитан Богданов, за мен е чест и удоволствие от името на управлението, академичния състав на ВВГ Никола Йонков Вапцаров и лично от свое име да ви поздравя по повод провеждането на традиционния годишен морски бал 2015 година и тържественото връчване на наградите Свети Никола за 2015 година. Вие по един достоен начин утвърждавате, съхранявате и продължавате най-добрите ни морски традиции. В този празничен ден приемете нашите най-искрени пожелания за крепко здраве, житейски радости и много професионални успехи. В духа на идващите коледни празници от сърце ви желаем светло рожденство, щастлива и ползотворна нова година. Топлота и любов, здраве и сили да изпълват дните ви. Началник на ВВМО, капитан първи ранг професор, доктор Домен Тенуки, Боян Никаров. Между другото, Варненската търговско-индустриална камара преди 2 дни чества 120 годишен юбилей. Много малко институции в България могат да се похвалят с толкова дълъг живот. Желая ви много още години да бъдете все така на върха. Господин Табаков, заповядайте. Знам, че винаги сте готов да кажете няколко думи от сърцето. Наистина, през тази година ние честваме 120 годишнината от създаването на Варненската търговско-индустриална камара. През 1895 година на основа на приетия закон през 1894 година за търговско-индустриалните камари и с указ на княз Фердинанд през месец юни са открити 4 търговски камари
във Варна, Русе, Пловдив и в София. През целия си всъщност път на съществуване Варненската търговско-индустриална камара е свързана с основните неща, които се случвали в града. Най-напред ще подчертая това, което е свързано с морската дейност. Камарата е инициатор за закупуването на първия кораб, всъщност, който е българския морски флот. Това е кораба Княз Борис. И преди няколко дни, когато във връзка с честването роихме из архивите, те са направили една много така добра обосновка. Когато чуждестранни компании са превозвали една овца от Варна до Цариград, това е струвало 9 гроша. Една крава 18 гроша. А сега, според техните разчети, ако има собствен пренос, една овца ще струва 5 гроша, а кравата 12 гроша. И това е послужило така като инициатива за закупуването на първия български кораб Княз Борис. Търговската камара е инициатор и на създаването на Варненското пристанище през 1906 година. Следващата година ние ще честваме 110 годишнината от създаването на Варненското пристанище. Но другото, което е важно и което не от много хора се знае, че основен акционер в Варненското пристанище, това, което е било създадено, е господин Иван Грозев, който по това време е бил председател на Софийската търговско-индустриална камара. И мога да кажа няколко неща в качеството ми на член на управителния съвет на Българската търговско-промишлена палата. Преди 2 години ние закупихме родната къща на Иван Грозев в Карлово, която се намира на площада срещу паметника на Васил Левски. И в момента правим всъщност усилия тя да бъде реставрирана изцяло и да бъде превърната в музей. Защото вече управителният съвет, лично капитан Богданов, като председател на Морската камара, тъй като през всичките тези години ние сме били заедно. Желаем още по-големи успехи. Благодаря, господин председател. Може да бъдете сигурен, че така ще продължим и за напред. Много се радвам, че тази вечер сме заедно. Сега позволете ми да дам думата на комодор Коста Андреев, който да поднесе приветствие от името на военноморските сили. Може би батерията свършва. След като господин Табаков беше така добър да спомени, че щаба на военноморските сили вече се помещава в бившата сграда на Българската търговска камара, за мен също е удоволствие да съм тук, за което благодаря на капитан Богданов. Искам да поздравя всички хора, които са от морския бизнес. Да им пожелая много нови успехи през идващата 2016 година. Светли празници, посрещане на Рождество Христово, един от най-светлите семейни празници. От името на командира на военноморските сили, контрадмирал Петев, и лично от свое име да ви поздравя за това, което правите, тъй като вие също знаете, историята на военноморските сили е тясно свързана с морския бизнес и с изграждането на морския бизнес във Варна. Така че ние също сме допринесли за това, което сме сега, и си пожелаваме от тук нататък да продължаваме винаги заедно. Ние винаги гледаме и сме обърнати с лице към морския бизнес. Така че много нови успехи през 2016 година. Благодаря, господин комодор. Уважаеми капитан Богданов, членове на управителния съвет, дами и господа, членове на камерата и гости на това събитие. Радостен съм, че за пореден път успявам да се присъединя към вас, както и миналата година, въпреки че се падна деня в събота, и да стана част за, както казах, поредна година от едно тържество, отбелязващо, макар и трудна, но все пак успешна година в развитието
на целия морски бранш, бих казал. Морска администрация винаги, както е създадена от 130 години, както е да се казвала, винаги е била вплетена в морските дела на България и е помагала и съдействала доколкото може. Така се опитвам да правя и аз в момента, изпълнявайки длъжността ръководител на тази администрация. И там, където не можем да помогнем, поне да не пречим. Защото мисля, че в някои отношения и това е важно за администрацията, да по-малко да пречи, ако не може пряко да поможе. Така че, желая ви следващата година ползотворна дейност и привличане на все повече съмишленици. Тук с мен използвах момента, че минах през Бургас и капитан Николов, който е директор в Бургас, но той тук е не в качеството си на директор на морска администрация, а в качеството си на член на управителния съвет на Бургаска морска асоциация, с която камерата има ползотворно сътрудничество и взаимоотношение за защитното ни крайбрежие. Благодаря за поканата и на всички вас по пътен вятър в морския бранш. Благодаря много, капитан Петров. Оценявам високо жеста да присъствате както миналата, така и тази година. И искам да кажа, че без да прозвучи като комплимент, откакто ви оглавихте Изпълнителна агенция морска администрация, комуникацията с морския бизнес коренно се промени. Това е безспорен факт. На първата покана, която подготвихме през 1997 година съвместно с капитан Дамянов и Силен Крайчев. Аз не го виждам тук, макар че обеща да дойде. Мотото на поканата беше следното: обединени всички печелим, разединени всички губим. За съжаление, все още не сме се обединили напълно, въпреки усилията. Да, безспорно отношенията ни с Бургаска морска асоциация са повече от добри. И надявам се така да бъде и занапред, да стават още по-тесни и по-затворни. Ако няма други желаещи, за мен ще бъде удоволствие да пристъпя към връчването на тази годишните награди. Тази година управителният съвет... И така се чува. Да, достатъчно високо ми е гласа, не е прегракнал, слава Богу. Високи финансови резултати. Едната награда се присъжда на Космос Шипинг с управител капитан на лично плаване Пламен Бродонов. Заповядайте. Наистина през годините, през тази година по-специално, вашите постижения бяха впечатляващи. Дано 2016 бъде още по-добре. Втората награда се присъжда на фирма Петромар с управител Димитър Симеонов. Заповядайте. И честито и още по-големи успехи през следващите години. Ще хвалим така, да могат да направят няколко снимки. За мен е изключително удоволствие и чест да връча следващата награда, която е за личен принос за развитието на науката и образованието на професор, доктор на икономическите науки Ана Недялкова. Професор Недялкова, искам да ви уверя, че морската общност
не само оценява вашия изключителен принос за развитието на висшето образование, а също така вашата изключителна съпричастност към проблемите на морската индустрия и нейното развитие. Уважаеми господин Богданов, уважаеми членове на управителния съвет, на камерата, уважаеми гости присъстващи, преди всичко изключително благодаря за честта да бъда част от вашия чудесен празник. Искам да кажа, че получавала съм много и различни награди, но тази награда ме докосна особено силно. Докосна ме с вечната ми обич към морето, с безкрайния ми респект към хората, на които морето се подчинява, с уважението ми към бранша и към гилдията, които са най-сериозният градообразуващ фактор на Варна. Благодаря ви много лично. Приемам наградата като отношение и уважение към институцията, която представлявам, Варненския свободен университет, и си позволявам да ви поздравя всички от името на академичната общност, която храни също дълбоко чувство на уважение, но и на задължение към вашия бранш и към камерата. Приемам наградата и авансово, защото е огромно предизвикателство да продължим да работим заедно с вас. Благодарим ви, нека светията чудотворят ви закриля всички. Имайте много здраве, много късмет, щастлива и весела Коледа и още по-успешна нова година. Още веднъж благодаря. Благодаря ви много за топлите думи. Благодаря. Аз искам да благодаря на капитан Богданов, на управителния съвет и всички членове на Българска морска камара. Наистина, морските компании, не само в България, но и по целия свят, изпитват една изключителна сложна ситуация. Това е трудният момент. След 2008 година продължава. Много компании се отказаха, слязаха от борда, така да се каже вече на брега. Космос все още се бори героически с всичко поднесено в момента от съдбата, така да се каже. Слава Богу, че сме признати от Морска камара. Мога да пожелая на колегите също стоически да издържат и да гледат напред. Аз мисля, че цикличността е факт в историята в света и до нови успехи. Надявам се да се случат както на нас, така и на всички вас. Благодаря още веднъж и по пътен вятър, да кажем. Да? Благодаря, да. Дано да задуха по-силно, да може да опъни платната. Развитието на морското стопанство на Република България. Тази награда беше единодушно присъдена на кмета на Бургас, господин Димитър Николов. За съжаление, той няма възможност да присъства. Изпратиха ни от канцеларията му официално писмо, с което изказаха голямата му благодарност за наградата и уточнихме, че тя ще му бъде връчена в тържествена обстановка в сградата на община Бургас след Нова година.